Аз съм Спас Генев, барабанист за група Ювиги. Вие се намирате в нашото студио, където репетираме и записваме нашия нов албум. Аз съгласен да свидим, то си отваря кашуто. Кашуто. Аре бе, пиш! Нещо повече за твоите барабани. На какво свириш? В началото свирях на Амати, както всеки български барабанист е започнал. Сега свиря основно на Тама Рокстар, но касата я замених с 22-инчова Ямаха, защото имах сериозни проблеми, особено при свиряне на живо. Това са октобани, които сам направих. Защото нямах достатъчно пари да си купя истинските октобани, които там правят. Техен лицензиран продукт. И мисля, че доста добре се получи. Съчетава в себе си обикновена PVC тръба и материали от огромен принтер, който не се знае дали принтира. Разбира се, Силвестър, който е облечен като Мила Йолович от Петият елемент. И може би това е най-важното нещо в моите барабани. Иначе другото е столчето. Тъй като порасна, ще си купя ни хубави барабани там в Стар Класик. Каква музика харесваш? Харесвам много разнообразна музика, разбира се, прогресив метал, джаз, блуз, рок, хард рок. Ян Пейс преди всичко, той беше човек, който видях как свири. Просто се влюбих в свиренето на барабани. И след това Майк Портной, което страхотно отражение върху моето свирене има. По-късен момент Саймън Филипс много ме впечатли с начина си на свиране и професионализма, който вкарва всичко, което прави.
Радио за тебе, Юби. Голямо удоволствие за мен да свира с тези момчета. Също толкова отдадени на музиката, колкото съм и аз. Не знам, що го правя. И мисля, че гледаме в една и съща посока. И какво мислите за Спас? Пъдъка, дай силен! Което мисля, че е най-важното за едно нещо да върви напред. Надявам се, че сте се забавлявали с това видео. Очаквайте скоро нови клипчета по същата тема. Следващия въпрос. Лора.